Техноинокс Инженеринг монтира система за пречистване на чиста питейна вода в една от големите птицеферми у нас за производство на яйца, собственост на Иван Ангелов. Тя дезинфекцира, пречиства и структурира. Всичко това влияе изключително позитивно върху здравния статус на животните и увеличава продуктивността им. Как избираме филтрите? Тук имаме сондаж. Ние вземаме анализ на водата, вземаме проба от водата, тя се изпраща както в Германия за анализ, така и на испанците, които са производители на тази цялата система. Те виждат какъв е състава, виждат кои са вредните елементи в нея. Наясно се и знаят, че тук в случая ще поиме животни, и то конкретно кокошки носачки, след което на нас ни се предоставя оферта с конкретните филтри. Тази дезинфекция с този препарат и естествено на финала структурирането, което дава своя ефект върху усвояването на фуража и всичко това, което знаем за ефекта на живата вода върху хората. Това се случва и при животните. Пречистената по този начин вода е иновативно решение, което е свързано и с производството на безопасна за хората храна. Системата вече е внедрена в много животновъдни обекти и свинекомплекси. Причината е главно да затвърдим биосигурността, тъй като водата е голям източник, който може да представлява проблем. Било то болести, които могат да влязат чрез нея и да нарушат здравния статус на животните, или самите елементи, които могат да попаднат в подпочвената вода, тъй като тук сме на сондаж, терена е равнинен и подпочвената вода, сондажа е доста плитък, на около 4-5 метра. В другите ни ферми сондажа е на над 60 метра дълбочина. Там водата и анализът е много по-различен от тук. Първото, което е от микробиологична гледна точка да дезинфекцираме водата, след което да филтрираме нежеланите елементи в нея. Не на последен етап и самото структуриране, от което имаме очаквания за по-добра продукция и по-добър приръст също при подрастващите животни. Това, което очакваме, е много по-благоприятно действие върху инвентара, самите поилни системи, нипелни системи, охлаждащи системи, дюзи и всички останали ВиК инсталации. Техноинокс Инженеринг успешно внедри подобни системи и в няколко кравеферми. Резултатът им е 10% по-висок млеконадой. Истината е, че ако едно време сме считали, че кладенеца, бунара, сондажните води са най-чистите, няма нужда изобщо да ги мислиме нали тях, това по-настоящем въобще не е така. Каквато и вода да отива при животните, тя трябва да е точно толкова чиста, колкото за хората. Тази система се самопромива, тя се самопочиства, автоматично всичко е настроено, няма нужда от намеса на служителите и хората в фермата. Контролът на системата се осъществява от специалистите на Техноинокс Инженеринг, извършвайки постоянен мониторинг и настройки, ако се налага. Поредната мащабна инвестиция за Ajax Group – мобилна и индустриална пречиствателна станция за вода от собствен водоизточник. С фирмата Enox работим повече от 4 години заедно, като имаме завършени вече проекти в областта на дезинфекцията. Искаме да постигнем действително много високи резултати в областта на производството. Модерното оборудване осигурява високо качество на водата, което гарантира безупречен здравен статус на животните и съответно по-висок приръст. Иновативното в системата първо е, че тя е мобилна. Собствениците на свинекомплекса не са имали нужда от разрешителни за строеж, не са имали нужда от разрешителни за свързване с електропреносната мрежа. Цялото оборудване идва комплектовано в контейнер. Нашите клиенти могат 24 часа на ден да имат мониторинг на това какво се случва с процесите на пречистване на водата, какво налягане идва към системата, какъв е потока на потребление на вода, на колко часа имаме самопромиване. Водата, идваща от собствен водоизточник, може да бъде носител на различни вируси и патогени. Водещ мотив за инсталирането на системата е превенцията и невъзможността от разпространение на африканска чума по свинете. На изхода на системата имаме
Структуриране на водата, нещо, което е много важно. Казахме, че това е система, която дезинфекцира, филтрира, пречиства и структурира водата. Чрез структуриране на водата се предотвратява отлагането на котлен камък, на варовик по цялото оборудване в свинекомплекса. По този начин се удължава живота на оборудването. Агроинженерът от Дания Пале Соренсън, който е старши съветник на изпълнителния директор на свинекомплекса, потвърди, че внедряването на тази система за пречистване на водата предпазва от бактерии, както свинете майки, така и малките прасенца. За да не допуснем африканската чума по свинете, засилихме биосигурността във всичките ни ферми. Една от мерките, които взехме, е инсталиране на пречиствателна станция, от която сме много доволни. Инвестицията си заслужава. Като цяло водата създава биофилм във вътрешността на тръбите и носи реален риск от намножаване на бактерии, и това не се отразява добре на лактиращите майки и по този начин бактериите да се прехвърлят на малките прасенца. Новородените също имат достъп до водата. Благодарение на пречиствателната станция потенциално избягваме замърсяване чрез входящата вода. Системата може да бъде внедрена във всякакви по размер стопанства, независимо от вида на отглежданите животни.